Тестер за релета за автомобил с 4, 5 или 5 пина. Тук се превключва превключвател. Натиска се бутончето и теста почва. Релето включва и изключва 10 пъти. Прави цък, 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 цък. Ако е добре, светка зелено. Good. Ако е зле, деват. Червено светка. Един и същи диод свети или червено, или зелено. Това е волтметър, показва напрежението, което сте включили тук, акумулатора на автомобила. Било 12 или 24 волта. Ето какво представлява вътре. Волтметърче горе, електронно. Ето е платката, тук къде влизат различните релета. Светодиода, къде индицира дали е здраво. Електрониката, което включва и изключва релето. Копчето за стартиране. Така, това превключвате тук. 4 или 5 пина е реленцето. Ето от другата страна платката. Това представлява, ето е марката Aneng RT01. Имам и мултицет такъв и за мен е много добър за парите си.